Я да скочим на пак! В момента съм на female sex hormones и чакай да стигна до male sex hormones. Йоу. И ще говорим да. Я умри в пулпак. И какво ще ми кажеш, Рале? Това ще ти ползва, е, бе. Имаш ли някакво въпрос? Защото е умрал в типул. Имам, да. Ма няма да ги задам тука. Я си ломи, аз ще ги задам тука. Чакай, какво? А, нищо. I was ignoring. Кое е за... За female или за male? Те би информативно питал. Тебе за кого говорим? А, може и за двете, де да знам. Аз искам вин. Нали знаете, the clitoris is the friends we made along the way, guys. Какво? The hormones are the friends we made along the way. The hormones are the friends we made along the way. Не съм намирала рисите. Аз такива приятели нямам. Не, просто ми дайте някаква диаграма. Зави се падали човек, мамка му. Не, бе! Сики! Упърли ги! Пита! Не можахте ли да изчакахте да имам ултс? Не, ми... Мани фана улта и аз видях опенинга и... Не, не, твой е... Твой е грейт... Твой е грейт енгейдж, ама... Найс. Ох, този е сад. Идва лучо ми мен, майка му ста без хумен! Без химен, добре, да, някъде да ме майка тогава, сбрасно, ако не е Дева Мария. Така е, така е. Ако не е Дева Мария, не знам. Е, тя се закърпа, бе. Disclaimer. Please consider that this is in fact a joke and does not reflect the views of anyone involved. Thank you. Да, ма, не знаеш, те жница като азиатските са еднакви. Thanks. Так, какво трябва означава? Аре, умри ли ни? Че имаме еднака гласове. Рали, не разбра ли какво значи, че сте еднакви? Ето, да. По-скоро вие вижте. Защото мъжете сте много различни. Айде, моля ти се. Ей, ние всички сме пусерковци като цяло. Ама какво да разбавяме сега? Ама ли пусерковци сте? Отличен опит, мога ти кажа, сте пусерковци. Fucking myself. Hashtag not all men. Hashtag not all women. Сексизъм ли чух? Не, а, всички... не, този стейтмент е супер ентайтълд, бро, всички жени са еднакви. На моба майката. Само на категоризирате. Всички жени са еднакви, всички мъже са еднакви. Окей. Okay. Само на категоризирате. I'm fishing. Ловуваш. Лук. Вау! Излувах ми това! Лук! Това ще направихте на клаша! Лук! Шокой чемпион! Any more questions? Ото Мани игра два highly skill shot specific чемпиона и стана лошо. Поне му на флеймиха. Е, шоку на флейма, да! Ама я върни! Върни на огъня с огън! Сипи му малко! Отговори на огъня с вода! Бъди различен! Не, съм майката на различието, я му се изплив лицето. Кво ще се правим на по-големи? Се правим по-големи турци от ходжата, врат някак да стане. Абсолютно. Какво занимавам? Няма да получа компоцето и... Кога се правиш на по-голем турчин от ходжата, бе, смешник? На сърген ходжа, бе. Мани! Заради това не спечелихме на клаша. Лук! Не съм! I can't play with you guys. Сладо, тука ли стигаме, брат? Какво? Това отиде до Китай. Тук ще го отключихме живото отгоре, дете. Защо не си пасва света, брат? Какви такива са тъпи, не са го направили да си пасва света? Пак ти ретарите. Не знаеш, че не си пасва, ти си дълтонист. Ама, Андрей! Look! Охо, уша на измисли го тука. Е, не, ние реалистично нямаме димиш да изпечелим тази игра, тъй че. И как? Мане, не то знаят, брат. Има две керта, вот. Колкото и да ги гледа, о. Да, не вземай димиш, брат, смисъл. Гледай го. Дева скандинавския русоколско, дева. Е, бе.
Нищо, следващия е бим.